зелената линейка, разбира се, която идва при вас. В днешният епизод доктор Гайс Бадер ще се опита да разбие представата, че брекетите са грозни, а поговорката «Трай баба за хубост» вече наистина не звучи песимистично. Вижте поредният епизод. Сега. Ние сме свикнали де всеки ден с доста пациенти, но толкова концентрирано трябваше днес да дам бързо решение на пациентите, на студентите. Здравейте! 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 Обядайте в чакалнята. Колегите след малко ще ви настанят за вашата консултация при доктор Гайс. Спокойни сте, нали? Да. Не се предснявайте от електрическия стол. Здравейте! Добър ден! Слушам те. Много ме страх. Освен, че те е страх? Ми, отдавна не съм пълна профилактичен преглед и общо взето никога нищо не съм правил на зъбите. Добре, кой ще влиза? Но не е лошо да помислиш да си сложиш апарат или по-точно брекет. Ти имаш травматична захапка върху венците. Ще имаш проблем най-малко с венците. По принцип и брекети има прозрачни, има и керамични, има сафирени, които са по-дискретни и по-естетични. Този зъб е навътре малко. Имаш нужда от ортодонско лечение. И аз те съветвам да се изправиш зъбите. Mm-hmm. Дали с брекети, дали с тези шини, които са дискретни, няма значение, но хубаво да ги изправиш. Предполагам в рамките на 14 до 16 месеца ще може да се изправят зъбите. А иначе са ти хубави зъбите. Мисъл, там е запазена структурата им добре, формата им добре. Просто като се подредят, ще се получи по-хубава снимка. Здравната култура, не мога да ти кажа, но тя играе роля. Така го възприема, че той, ако с бреките, ще бъде асоциален, може би, или ще бъде отблъснат от колеги, или от приятели, или от другия пол, не мога да разбера защо. Всеки се притеснява от брекетите, заради това, че много хора мислят, че това е срамно, което поред мен не е. Даже, може би, навлиза тепърва като мода. В по-известните държави, поне имам роднини, които учат в други държави, и те казват, че това е на мода, даже им харесва и само заради модата си слагат, дори да нямат нужда. Докато в България всеки се подиграва един на друг и заради това. Сега като те гледам, абсолютно си ти и за ортодонско лечение. Има такива дискретни шини, прозрачни, които се поставят. Нощно време, примерно. Не, нощно време не може да се носи. Да, не може да се мести. Това, което местиш нощно време, той през деня има генетична памет и което местиш през нощта, той през деня ще се върне. И все едно циклиш на едно място. Имам двама италианци, които пеят опера с брекети, но те са съвсем друго разбиране за лечението. Трябва да изправяме зъбите. Зъбите са в добро състояние, както виждаш, като структура и хубаво да ги подредим. Най-добре е с брекети. Докато завършиш магистратурата, ще си готова с усмишката. Човек държи на себе си. Всичките ходим на фризьор, на маникюр, на педикюр, на фитнес. Да не ходим на зъболекар. Аз до това виждам кайф, преди да се сложа. Да, имам обаче вече. Последния път, когато ходих, точно това ме бяхте да пречи, трябва да дойда. Ето в естетичната зона имаш кариес. И тук имаш един, и тук един, и тук един. Колко? 4-5 кариес.
казал днеска, всичките имаха по някакъв карис или зъбен камък леко, но 90%, даже повече, всичко беше за ортодонско лечение. Здрави зъби, хубави зъби, но не добре подредени. Такива зъби не могат да бъдат извадени или да не, това престъпление е да пилиш здрав зъб или да сложиш коронка, при положение, че е млад човек и ти може да му го местиш зъба и да го вкараш в правилна позиция. Има много пациенти, които идват и искат фасети. Доктор, аз към фасети не ми се занимава. Много често отказваме, но и много често те променят решенията си в последствие. So get in.